фенове, здравейте и фенки от цяла България, както и всички, които смеят извън България. Аз съм Даван Сейбол. Днеска съм на страхотно събитие. Втория сезон на Game Nights. Супер яката инициатива на Next TV. Здравей, искам да кажеш малко повече за тебе. Значи ние, аз представлявам една много нова фирма, Hobby Games, която да, внасяме и продаваме всякакви аниме и гейм мерчендайз. Сме доста нови на пазара, така че ако имате интерес към такива продукти, посетете ни. Искам да попитам, колко време е този магазин? Вече втора година започнахме, лека по лека. Да. Има доста голям интерес, така че надяваме се, че и занапред ще продължаваме да работим. Искам да попитам, какви неща се продават в вашия магазин? Всякакви неща. Като се започва от най-елементарен ключодържател и се стигне до чанти, плюшени играчки, плакати, всякакви такива готини неща. На какви събития обичате да ходите? По принцип ходим на абсолютно всичко свързано с гейминг и аниме, като Aniventure, Anifestове, всякакви различни градове и така нататък. Където ни поканят особено на всеки. От сега нататък всеки един кинесат ще ви виждаме да бъдете там. Живот и здраве, се надяваме да. Пожелавам много хора да посетят вашия щанд и да забравят супер готино. Аз съм Супер Мегатрон 90 в YouTube, както и Галатрон 90 в Xbox 7, както съм там 90 в Подкрепиш гейминга, както и също време и аниме средите, както и музиката в България, което е много важно. И естествено, добре, супер готино. Gaming Nights го има, втори сезон. Очаквайте много интересни видеа, точно днес. Така че, точно до вечера всъщност. Така че ще видите. Всъщност, искам да ти кажа, че това видео ще окача веднага до вечера. Ще очаквам коментари, също време да ми дадеш линк на вашата страница. Картеното нещо, което правя, е когато правя интервюта, понякога, когато срещам такива хора, които да срещат абилно енергия, не ме следите, или пък когато разказвам за събития, претемното е, че шадвам самата страница, или пък в същото време веб страницата и така хората още повече намират страхотните обекти в България. Така че за гейминга, за аниме събитията, за музиката, за поезията и всичко най-най. Чао и до нови срещи!